И майс оптал на максимален зум, а не минимален зум. Это наш оператор. Виждате ли го? Кул оператор. Гледнете го хубаво. Пишок. А това там явно компютър е. Трябваше да се бъде с нощите 200 лана гъба. Какво трябваше? Трябваше да се бъде с нощите да видите гъбата. Че да проверяха ли вас? Да, пред нежна. Тук е малко хладничко, ама ви... То духа е сняг. Няма проблем. Даже вали малко сняг. Вие сте потренирали малко дич. Да. А тогава ви покажем билетите. Не. За кое? Да, пак. Покажем ги бе. Колко билетите едно ли проверяха? Да. Пак искате ми проверят билетите, но... Покажахме се. Внимай да не вали на камерата с микрофона. Няма да вали на камерата. Там няма да вали на камерата в микрофона. Слушай, какво ти пая. Няма да пушиш. Няма да пушиш, защото стоя да се оплюе. Де да пушиш, бата са? Едно оке, да обръщаш, не дай снимат тук реклама на Кока-Кола. Това е тема на всяка кота на Кока-Кола. Абе, искате ли в... Поеден вечерта или вторник да отидем да разкопаем разбивца. То сега замръзнал. Абе, много крезди. А? Искаш ли? Сега какво да ли е чингето да ходим да разкопаем разбивца? Тук, защо трябва да се разкопаваме? Що е за затрупано? Заплача. Да, ще отидем. Заплача ще. Не, като се тича във водата, се е образувало утайка. Пръст. Тя е слегнала и затруднила това за преминаването на човек. А то пещера ли? Да, пещера. Колко? Ми една огромна зала има. Не е много огромна, но пак е големичка. Към ботък? Точно на хижа сред дострои. Моя комшия дед починал е бил шеф на хижа сред дострои. Как се казва? Ебла ти кажа. Ба, те дадеш как се казва комшията ти. И аз не го ни познавам, аз по некролозите ги се го виждал, трябва да помисля го запомна. Ама защо ли ви? Ти всяко да питам какъв цвят е, като излизаш в коридора там, какъв цвят е стената? У нас? Да. Лилава. Лилава и бяло. Добре, защото някои хора не знаят. Минават с години оттам, но не го осъзнават. Лилава и бяло. Какво да дежа, тъцко? Чак. Наполеон. И зелена и папуга. Искаш да правим такова секс с камерата? Ай. С камерата. Да запитиш обектива. Има кърпичка. Кърпичка? Може да се работи на къра. Да. Мястото на кръг, не? Лекичко приближаваме към професионалистите. 85. И сега за малко по-слепите. Штрак. Направо слагат обектив 500 мм и снима в джунглата. Малко се клати от това вибрация на влака.
как прави така на трябва. Ми знах да за едни торни бръмбари. Че на една поляна, ако не са чисти от ура, торните бръмбари, ще трябва да има 5 тона продукция на ден. Да. Те така потишат всичко. И една лавица спи и торния бръмбар минава пред нея така. Той е нагъл, него не го бъркиш. И лисичета ходят да ги едат. А лисичета? Да. Антилопите, като правят тор, и след тях ходят едни птици. Аз ноши ли си огледал? Да, ма какви птици бяха забрани. Абе, що не си ни се будил, бе? Да уточним за зрителите, с нощи Калин стана в 2 часа се буди. И стоя до колко? И стоя до 7 часа сутринта. Да гледа как се опрашат пчеличките. Баба, не знаеш какво каза на моя братовчет, на моя кръстник, като си купи един москвич от седмо цел. Не. Той го купува, тръгва и се отблъска директно в табелата. Пак е идиот. И направо така са блъснала, че изпадали буквите на табелата на цел. Не. И такова. И той го кара пред нас да има един кран, да дигаме двигатели. Да, да. Да дигаме и да го оправяме. Да. И баба ми излиза, а там нещо се каластира, такова кълне, котките, кучета, бе. И вика, като видя москвича, вика, о, Руменчо. Но той, торния бръмбар, ако можеш да носи мед, я ще я тиха голняни топчета в увейра. Това го кажа на шоуто на Слави, не да се смеят. И на Кръстю, на Фазанов, там да има карат и хора. Стива преди реклама, бе. Прави реклама на Патагония, че не е известно. Ето е марка. Това е марка. Патагония. Това не е марка. Е, това е другата. Това няма да снимам. А, че и третата. Е, това е другата марка. Махни е това. Е това. Дютър. Дютър. Би му вика зъбите и му остави, вика един зъб да боча доматите. Да пука доматите. И да се отваря консервите. И му остава бурто си раци. И ушите също. Да и така, тоя миш деца има Италия, като вика му любие и му остава бурто си раци. Като каза за обувки, отиваме на морето. И спаси с влака така, имаше едно момче, аз сега не помня имена, от ясен, но тъй като са притеснили, като се ми да се опитва лъжи нещо, мога заекта. И той ние влака 10 гумени били такива, и пиеме вътре, и се напълса напихме така към Шумен нататък вече. И аз пък към Шумен. Той влака беше за Бургас, бе, той оттатък ми наш. Това е други случаи за Шумен. И пием си ние. И прозорица са... Ние го отвори, той се затвори. И направо ни побърка. И он е като заспа. И по идея на баца ли му измъкнахме връзките от маратонка. И завързахме прозорица. Да не са... Не, той е затворен, па се отваряш. И ние го завързахме и не се отваря. И по едно време влизаме в един тунел. Баца ли вика, тя е сфърла бутилката да не ни видят. И само фърля, тя си малко се връща. Той само фърля, една друга страна. И се връща. Той като вика, вашата майка, кой фърля бутилки? Вика другата купа. Слизаме на Бургас на гарата и само чуваш квартири, квартири, 12 лева, квартири, 10 лева. През това време оня дивак за някой ще слиза. И вика, ние се смеем с него. Той си малко и ние мислим, че се смее сега. После вика хи-хи-хи и ние после го питаме на куп какво иска да кажеш. Той първо иска да каже къде ми е връзка. После взимал да се смее, нали? И третото било хи-хи-хи хеликоптер, па той е някакви чайки, но той се напил и се чили тот хеликоптер. А не, ито било за такова аероплан искал да кажеш. А той иска да... Той не знае как се казва, иска да каже парапланер. Yeah. И те чаки гларуси минат на гърда. И през това време само чуваме квартири, 10 лева вече се смъкват. Минаш нататък, тя нали вече се отстъпват цени. И накрая един вика, квартири, квартира 6 лева. А, ти си... И той с една вършава
караме до някъде, вика, е, момчета, аз тук трябва да свърша една работа незабавно, ще ви оставя улица Цар Крум. Ще я намерите там да представиш. Ба, вика, какъв то Цар Крум, то няма такъв цар. Вика, какъв то Цар Крум, има Хан Крум, нали? Ба, тръгнаваме ние голям ходене, там минахме тия крановете, дето човките, мисля. Ба, и върви още и такива царски теории ги намерихме. Ба, гледаме Хан Крум, викнаме, ние, това е Цар Крум, е. И търсим, ние накрая, ай, върнахме се там, намерихме адрес. Гара Рома. И вътре квартирата, знаеш какво беше? Една стая преградена с гардероб. Гардероба няма стена. Отваряш да ставаш чорапите и оттатък се вижда другата стая. Един ламби дебел така легнал на едно походно легло, тумбъка ми си отстрани така и потънал до земята. И ръцете ме така седа, седа ще го носят ли нека. И като хъркат, жена му вика, че месте от чеклите. Вика, момчета, не знае как стана ти багаж, вика, ма да нека да отвърна, стане течение, да изпада в нашата стая. И пиеше коняк. После той пече, да, отиваме на плажа и там се запознаваме с бацали с мацки и то го пака ясно. Снайпериста. Той дето заеква, не. Той дето заеква, излиза от водата и идва към нас. И той вече стана едно ненормално положение, защото той му падаха гащите и само дето стари, че му падали гащите и плувки. Йорки излезе от водата и си вързал плувките с една тел. Оле, момичета, като го видяха, избягаха. Ама стата си вързал плувки. Той ти представя, че си излиза някакъв водорасни креми и си гащи с една тел. Плувките. Оба ти идиот става. Па един от днес имаше кучето, викаха с космати гърди, знаеш ка пробва и той пи коняк. Налез на гърдите и отпали го се за палката. Уф! О, става това и коняк е я. И той му, му взимали книжката и па той има и кон. И си заварил на ладата две старки, вързал коня и минава пред полицията. Вика, ма, ще майка, видахте ли сега? Коня го тегли с ладата. Това направо. Имахме там един учител по история, по философия. Но той таки ги разправяше. Стоим, отивам, ела вика в едно капанче да запознае с тим човек. Влизаме, той е един нисък, черничък, такъв. Вика това, вика, знаеш, че единственият българин, дето е. Каска там, адмирал на флотилия в Англия, представяш ли си? На флотилия, това са много военни кораби. Да, да. Военни, българин на военни кораби в Англия. Викам, това не мога бъде. И каква връзка, викам, има с Англия. И вика, там имал някаква роднинска връзка и затова са го взимали. И той един такъв, ма си много гледаш там от нефки, не е. Мангови. И такова. И си пи. Черпи, но той черпи цялата кръчма. Има черпи. Един друг на морето, баща му в Либия. Кейк ще направи една либийска снимка. А, да. И го казват. Ни строи всичките са бугащи. Са на гъзи, вика. Ако снимате, вика, тогава внимателно се отвори блендата. Да, дайте да това да правим хубаво, дали ай сега тук пред за снимка. Аз ще го направя утре така. Утре двете идеи ще направим. Са, че имам космата около обектива. Това е тъмън да не виждам много светлина. И да не се замая само обектива. Подмивайте го редом. 4 минути до затваряне на диска. Леко ти се не затворя обектива. До сега снимаме 25 минути. 6. Ма добре, ама добре. Арясваме. Там имам 30 минути снимка. Не, малко обснива. А, чакай сега, нека чакай. Тей ви кажи, ще се обръчи. Арясваме, арясваме, добре. А моята баба трябва да видя на село да я снима, когато да разказва за историята на света. Да. Макато си
по Библия. И има такива приказки, де много хора не ги знаят. И аз го разказвам на едни софиянци. Те, това баба ти го разказва. Има много страшни истории. Скажи някой. Не е подходяща обстановка. Авария. На свещи. Най-добре се разказва един около огъня, така да изтръпнеш. Ария, сега плъс. Сега не, сега е смешно. Няма да има ефект. Трябва да тъмничко сега. Да някъде да бягаш. Да. Най-хомен вечер на кулата, спим. Виж, че мога да направим. Да, скоро палатка отива вина. Аз съм го правил. Палатки изпълни, чували отива. Но ще се накупа аз. Ще си продам много неща. И ще си купа от всяко оборудване. Стълго си продам колелчен за една палатка на North Face. На колелото ползваш всеки ден път. Да. Няма да си колело не може да. Аз трябва да си опера моята палатка. Макар че North Face е много тежък. Как ще тъщо? 4-5 кила. Всичките автомобилни фирми, дето са от старите марки, всичко е почнало от правене на колелета. Може. Форд. Пежо. Пежо е един познат. Един имаше Хонда. Аз знам, какво мисля направя. Да взема две колелета, такива с задния амортисьор и спредни. И да ги събера и направя една кола за трима човека. Но ми стане. Нека не стане. Как ще стане това? Както се направи посредата трима човека сега. Той трябва да се завари с алуминиева... Да. Да бе, то се свържи с тръби и с седалки сега, което... Може, да. Алуминиев електрод става. Или колело с кош. На некого. Да, по-добра идея с две колеле. Две колеле, че мен ще се въртат. Двама човек. Да. И трябва двама да стоят. И представиш, какво спуска и не става това. Ма, виж сега. Но трябва да се отговарите в един. Да се направят горе една кръгла тръба, така дед като се обърне да минеш на палатка. Ма трябва да се разберете в едно също време, забивате и два, значи не стане кой гам. Не, а то един си водач, а другите са возят. Е, как бе? Не така. Така ще управляват двамата кормилата. Като на бобс не е, бе. Иди, а, ти ще го направиш така ли, бе? Аз ръп, че е така едно от тази. А така до едно до друго. Не на тандем. Не така едно до друго, свързани с така. Кола. Един ще кара. Четири колелета. Един ще кара. И като ти искаш да си кара двамата отделно, така не се разглавят. Добре, за водите, той ти казва, че като завие едната гума, другата остава така право и няма кълфа един. Няма бе, всичко се свърши да си като не стане дълно цяло. Да меки вилката ще свършиш. Да, да. Не, но то това трябва да... Това ако не се свърши. Е, от ли сте ли верно ходим да покараме? Да. Съм на витак. Това се оправя спирашка. Аз ще вие ще потърси една спирашка и ще сгъдна от тика. Трябва да направя камерата на каската. Това искам сме там една игри. Аз ако имам две камери, ги ставам и двете така за баланс. Няма бе, една камера много голяма. Представяш, че да я бях мъкнал. Ето няма каска, тя разне. Трябва на гърба ми да бъде.